Виж сега, аз съм 90-то ниво Таурен Друид. Имам айтъм левел 600 и тир 16 брони. Както легендарния плащ Ксиен от принца Ратион за квест веригата в експенжен. Обаче сега рейдваме Хелс Кримс гилда и аз нали съм танк, ама трябва да стана мечка. Обаче не ми стига 20 хит рейтинг, за да съм капнат на хит и критикал страйк. А без него е тук мислям като кайтвам боса и таунтвам мобовете. Ма нали съм Джул Крафтър, че ме посъветваш ли кой джем да си енчатна в соките на шолдърите? А я пак. Добре, аз съм 90-то ниво Таурен Друид. Не. Тук. Не. Шегувах се. Няма нужда да ми го повтаряш. Ще ми питаш някакви неща, от които идея си нямам. Така ли? Ами да разбереш какво ми е, като ме питаш по 6 пъти коя рокля си облечеш.